Че за Марка, дето Марка, той е като не Маркс там с Енгелс и то с Адам, дето Смит, дето там с Бучера и с Касапина и дето там с Брюера и Бейкъра и а, има ги бе, то с Райчев много ги говори, той много знае, аз го следя абе, отдавна. В смисъл от Абе, може и да няма 30 години, ама може и да има и то зарад бащата. Той, защото бащата му се радва и аз какво да правя, и го гледам. Там той отначало ми говори, аз не мога да видя, ама после видях. И защото той ги знае. Там кръглите, квадратните, много ги гледайте. Те изобщо мрака го цепят на 16. И повече. 16 е добре, защото е циганското. Пак аз вече се казах, че малко съм циганин явно. Циганското знаме, нали, то е с едно кръгче, колелото и с 16. 16 е 4 по 4 е Мерцедес. И там са другите. Квадрата е по 2, пък то 4, пък той са ясни неща. Аз то с морски шах до кога да го рисувам? То къде да го нарисувам вече? Ама за Питагор за радиуса. То с лист сега да го махна ли да му се не види? Още не. Добре. 16 бе. Има си го знамето циганското. Колелцето, каруцата, то се върти, то е ос, пък то жито е ос. Житото има груха, но какво друго да е жито? То не е жица. Жицата няма. Теслата ще запали. Там е палим. Има то с маймун. Криско. Маймун. Там пак за Криско. Че има една Мадлен. Как искам да го кажа сега. Искам ли да го кажа сега? Значи има много е дълго там и се отплеснах много. Ама ще кажа и за нея, и за Хари ще кажа. Ще кажа и за Хари. Ама не за Стоянов, за Хари. И за Джеймс също ще кажа. Защото се налага. Много. Защото не може да са раждащи в Карлово и после там вашите и той ми го разправя Мадлен, ама те се едно, че се познаваме от 200 000 години и после да се опитва да ме прави на маймун, пък аз съм си маймун по принцип, аз съм си железен маймун по китайския хороскоп и освен той по българския съм си огнен овен, пък тя луната ми в овен, защото повечето българи е те. И те с работи, дето ги играем, аз до едно време, нали, няма проблем, ще ми фърляш лайна отгоре, обаче после пускам вентилатора и се чуиш, що фърчат лайна. Защото и до полицията ходих няколко пъти в Озвестри, в Шусбари и в Уелс, тая Нордън Уелс Палис. То е... какво се казва то с град, бе? Не мога да се сета. Как няма да се сета, бе? Абе, както и да е. Не както и да е, ама ще дойде това. Ама за Маркс и Енгелс и марката не е Маркс, то е Марк Евангелие. Има, да, също, ама не е и то. То е знак без символ. Къде е марка? На яйцо, като са го резнали, то дете му удрят хикса. Тук златното сечение си го има. То е златно сечение. Колко пъти то Фибоначи, нали казах за Фибоначи? Казаха ми. То са там 24-ките едно на ръка. То после има златно сечение, пак то сега си върви към квадрат. То има и квадрати. Даже напоследък бая. И 6 по 4, нали си 24. И Марко си го казах, ама за житочката, че ми е много важно. Добре, ще го махна то след най-накрая. И тук за
Питагорей къде е точката и върти кръга. И колелото се върти, защото има ос. Обаче оста трябва да има лагер, да лагерува, защото иначе не може да се върти. И ос е като ус. Нали? Там каратеките, дет сме ги учили на времето. Аз първо карате, после фехтовката е много по-нататък. Беше ясен Стоянов, се казва. И той идва и зарибя, и той има зариби, и там беше, то са много години. Чак Жорж Ганчев, ама не можа да го бия. Този човек, той е много дълъг, бе. Той като пъни ръката, ти не мога му влезеш в периметъра. Абе, както и да е, че уста, значи, той на спороховия меч има документи, бе. Аз, като говоря, не приказвам. В смисъл, и там и то Сетрополски ма приби малко, ама мене не ме е срам, и други са ма били. Ама си взех купи България и републикански код, има, че даже отборно станахме шпаги, рапири, всички ги обрахме, защото нали заради тотото Стоян напуска на това. Да си боцкаме там, да си играем. И там Гената, коли прави Гената? Геннади, то е... Как му е фамилията сега? Цикълов. То ще е. Той ми е интересен. Йохан също ми е интересен. Алпер също ми е интересен. Иво също. Мале, на Камара народ трябва да видя, бе. На къде са тези хора? Как ще ги намеря? То в Фейсбук, аз дупча, то не мога да се намерим. То е Руси, то Руси е на Камара Руси. За турта, дето Русчук, с Чук Тора, дето е едно, че там, нали, Тора е нашите тия Мозис. Израел, бе. Поничката е те, тук е те се върти, е те поничката, а пък там, нали, земята, лето... Ти вече го рисувах с ябълката. Колко пъти? Що не внимавате малко? Най-накрая. Аз до кога? Дето те севера и юга, че то полюса се измества, пак щяло да стават пак наводнения, пак нямало да стават, пак глупости. И за радиуса лежи точката, значи не мога да месиш квантови компютри с глупости. При оня няма. Значи, квантовия компютър го правят, тук има, тук няма. Те. И там точките е 010101. Няма 01. Там има, насякъде. Там няма струнни теории, всичко е теория. Практиката има квантова практика. Квантова теория, колко ти искаш, ще си изкарам жици, ще ги нацепя на каквито искаш хромозомчета, чертички, Макс Планкове, на Планк на иначе, че оня дето шофьора му на Планк, дето толкова много го слушал Планк, че вика, ай ще се сменим, аз ще дам лекция, пък ти ще слушаш в публиката и накрая свършил лекцията и един професор пита този шофьора да дава лекцията, я кажи, тук е те. И он вика, моля ви се, колега, той са толкова елементарни въпроси, че даже и шофьора ми ще ви отговори. И пак минаха 9... Фон е добре, не е сектир. Сектир не е добре, сифон е добре. То е фифитката. То е нали? Тук има тук. За квантовото трябва да кажа и за той трябва да кажа също, защото не може струнните теории така да ги... Той са теории. Практиката си е истинското. Теорията си е чики-ики.